Името ми е Петко Танчев, аз съм визуален артист. Идеята на проекта е експериментиране с технологии, които могат да се използват за сценични изкуства, в това число музикално-пластични представления. Използваме различен тип устройства и софтуер, с които събираме информация от физическия свят и от сцената, която обработваме дигитално и представяме като виртуална сценография. В проекта особеното е, че изследваме няколко вида технологии. Имаме костюм за проследяване на движения, който е снабден с сензори по цялото тяло и дава много точна информация за жестовете и движенията на актьора по сцената, която ние обработваме, така че тя се предава върху 3D аватар, който повтаря движенията. И всъщност този аватар бива представен в различни форми. Целта на проекта е изобщо едно изследване на възможностите как тези технологии, с които работим, биха могли да станат партньор на актьора на сцената в реално време, не просто медия, която повтаря това, което е предварително програмирано и зададено, а истински партньор на живо, който работи и изпълнява мизансцена едновременно с актьорът на сцената. Нашата амбиция е резултатите от проекта да бъдат осмислени и евентуално използвани в бъдещи по-големи проекти, истински представления на по-големи сцени, като те могат да се приложат към различен тип заглавия и пластични изкуства, които са част от една оперна постановка.